Пускам си вода. Ай! Чакай. Наполовин с ръчете съм. Мале, как ме запукаха. Боже. Мале, не ми казвай, че сега като вляза ще му подпука веднага и ще умра. Мале, ако умра тук, просто не знам. Трябва да хапна едно бомбонче и да изчакам малко. Мале, силно се надявам да не умра тук, защото просто няма да имам думи. Уф, майко. Дано да не умра тук, че... Моля те, кажи ми, че не ме гонят, кажи ми. Мале, мен ме е страх да вляза. Кажи ми, че не ме гонят. Гонят ме! И всяко? Аз съм на половин сърце и ме гонят няколко ендърмена. Ужас. Нямам идея. Постави блок над главата, да, но те са бързи, аз нямам блокчета в мене. Аз ако умра няма да се съживявам. Това не се брои. Добре, мисля, че ако съм достатъчно бърз, защото те не ме нападат веднага, мога да излетя с крилата, да ям докато съм във въздуха и да сляза. Проблема е, че нямам и щит, който е още по-големия проблем. Я чакай. Да вляза тук да си оправя перспективата. Добре. Да, просто ще литна с елитрата. Само да не ме нападнат веднага. Що не мога да летя? Добре, не ме нападат веднага, което е добре. Аз да не съм сложил честплейта. Мале, колко съм оплашен. Не мога да ям, защото те ще ме настигнат много бързо и ще ме ударят един път и умирам. Чакай да видя. С крилата ли съм? Значи скачам, нападат ме и си сменям. Аз съм се сменил. Сменил съм си ти. Добре, ще трябва пак да ги сложа. Ужас, мале, колко ме е страх. Ако бях ги оставил, сега ще да се спася. Добре, нямам друг избор, трябва да се пробвам. Къде ми беше водата на... Не, вода няма да се спася обаче. Трябва да съм на някакво широко място, защото няма да се разтече като хората. Мали се. Колко ме е страх. Добре, дай. Свалих си гащи. Дай да видя къде ми бяха в инвентара, по-точно крилата, къде отидоха. Тук ме нападат. Значи в централното блокче. Тоест отварям и ме е в центъра на... Еквипвам и веднага излитам. Дали ще успея? Мале, ако успея да клъчна... Чайте, пия малко вода. Това е добре, че не ме нападат веднага. Много ме е страх. Добре. Сега остана само да излетя. Въпросът е хотбара ми сега на кое копче. Я само да ресетна това. Искам да видя дали ми е в ръката това в момента. Тук всеки фрейм е важен. В ръката ми е, добре. И пробвам да излетя. Добре! Мале. Майко мила. Оцелях.
Не мога да повярвам какво направих току-що. Това беше Epic Save. Epic Save. Мале тези ендърмени, как ще ги фармя после като кучета, какво ще им причиня. Леле, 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 леле.